Владико! Слава Свете, единосущна и животворяща и неразделна Троице, сега и ни присно и во веки веков! Силата на Твоя закон и с успех да изучават добрите и полезни науки, избави ги от всяка вражеска зла умисъл, запази ги твърдо в светата православна вяра, в душевна чистота и целомъдрие, насочи волята им към изпълняване на Твоите свети заповеди за придобиване на добри и полезни навици. И така, много възпитани чрез Твоята премъдрост и като преуспяват в Твоето учение, да поживеят в мир, радост и всяко благополучие и да се удостоят да станат блажени наследници на Твоето вечно царство. Добре, хайде. Добре. Oh, okay.
патриарх Неофит за 24 май, ден на светите братя Кирил и Методий, на българската азбука и култура и на славянската книжовност. Уважаеми представители на българската държавност, наука, просвета и култура, скъпи учители и ученици, обични в Господа брати и сестри, Христос воскресе! Христос воскресе! Особено е мястото, което Денят на буквите заема в празничния ни календар и във всяко българско сърце. За нас това е ден на светла и най-чиста радост, ден на благодарност пред светите братя Кирил и Методий и всички техни ученици и следовници от далечното ни минало и до днес. Ден на признателност за техния подвиг в просвещаването на българския християнски род, за боголюбивото им и родолюбиво дело, което не е секвало и за миг и в най-тежките дни и години от превратната ни история. Нашата писменост и книжнина са определящ, неотменим елемент от християнската ни и народностна идентичност. Те са сред фундаментите на нашето самосъзнание и сигурен залог за пребъдването ни през векове. В този празничен ден Светата ни Православна Църква и цялото ни общество заедно отдаваме дължимото на всички, които посвещават живота, силите и талантите си, за да продължават и сега равноапостолното дело на светите седмочисленици и всички колоси на българския християнски дух, изковали в далечните векове основите на нашата висока православна духовност и култура. С отеческа любов се обръщаме днес към хората на духа. Учени, изследователи, творци в различните сфери на българската култура и изкуство, поети и писатели, библиотечни и читалищни дейци и не на последно място нашите преподаватели, на всички равнища в образователната ни система. Сърдечно приветстваме всички ученици и студенти с благопожелания за успехи в учението и принасяне на добри плодове от усвоените знания. Пазете заветите на славните ни предци и всякога помнете, че сред всичко онова, което е допринесло за съхраняването и оцеляването ни като народ, страна и църква, най-голям е приносът именно народната ни писменост, духовност и култура. Вдъхновявайте се от делото на българските и славянски първопосветители. Ревностно и с чувство за приемственост подражавайте на оставения ни от тях пример и образец за всеотдайност. Не жалете силите си и продължавайте да твърдите върху положената от тях здрава основа, за да пребъдем като народ със собственото си лице сред духовното и културно многообразие на съвременния свят. Ако днес в началото на третото хилядолетие обичаната ни родина справедливо се гордее с това, че е призната, неотменна и уважавана част от европейската цивилизация, това ни е дължим най-много на онези, които всекидневно доизграждат темелите на нашата духовност, книжовност и култура. Нека всемилостивият Бог да благоволи, защото народът ни всякога да ражда и възпитава достойни приемници и продължители на духа и делото на светите братия, за да се съхраним и да преуспеем, за да пребъде България. Молитвите на светите равноапостолни и славнобългарски първоучители Кирил и Методий и Божията благодат и велика милост да бъдат с всички нас. Честит и благословен празник! Христос воскресе! Уважаеми представители на светската власт, уважаеми представители на църковната власт, скъпи ученици, скъпи деца, уважаеми студенти, с вълнение, особена гордост и преклонение посрещаме този светъл майски празник, озарен от светлината на един наистина чутовен духовен подвиг. Делото на първоучителите Кирил и Методий, създателите на буквите български, които спасиха рода ни от безпросветност и забвение. С благоговение отдаваме почет
пред силата на писменото слово и мощта на знанието, защото те крепят устоите на нацията и откриват пред нас нови духовни хоризонти. Буквите, тези златни зрънца, с които засяваме нивата на нашите мисли, говор, писане, са като неугасващи звездици в небосвода, за да осветят пътя ни към истината, за да носят на умовете ни повече мъдрост в работата ни, повече просветление на душите ни, за да измолят за нас повече морални и духовни сили и красота в отношенията ни. Те пускат дълбоки корени в нашите души, сплитат сърцата ни разноцветни букети на благодарност и чувства на възторг, с вяра и надежда в доброто. По покана на кмета на Столична община, тържествено слово за празника ще произнесе поета Иван Ланджев. Дами и господа, скъпи деца, ученици, учители, читатели, библиотекари, уважаеми съграждани, нека си представим паметника и пространството около него рано от тази сутрин. Или която и да е сутрин. Не е започнала подготовката за празненството, няма ги официалните гости, все още не са дошли медиите. Градинката е пуста. Няколко изключения, разбира се, но и те не се заседяват. Минувачите, които бързат за работа и пресичат по диагонал, говорейки нещо на умния си телефон, или пък ранобудните кучета, които са извели сънливите си стопани на разходка. По брой те превъзхождат ранобудните читатели, изкачващи стълбите на Националната библиотека, читалните отварят в 8:30. Случва се да има няколко човека, избрали да изпият първото си кафе на пейките от двете страни на Светите брати. Но и те остават дълго. Всички ние просто минаваме от тук, нарамили своето несъгласие по най-различни въпроси. През последните години се караме за какво ли не. Положението е такова, че като не останат повече теми за препредни в делника ни, започваме да спорим и за празника. Не можем да се разберем дори кога и какво да празнуваме. Караме се за религиозните и за светските си празници. За патриотичните също, колко достатъчно ли са патриотични, за тези, които идват отвън, за своите и чуждите, за нашите и вашите. И само на 24 май всички сме тук и споделяме едно и също неподправено вълнение. И не минаваме по-отделно, а вървим заедно. Изкушавам се да кажа към светла бъднина. Тук сме заедно не защото някой ни е накарал, а защото само днес сме така неволно единодушни. 24 май е най-безспорният ни празник. В календара ни няма друг, толкова категоричен, несъмнен повод за споделена радост. Защо се получава така? Защото днес празнуваме най-устойчивото нещо около нас и вътре в нас. Технологиите може и да улесняват, но не осмислят живота. Машините ще се щупят, желязото ще разляса. Но същия този език, на който се караме, ще остане и ще ни издобрява. Езикът е по-голям от държавата. В този факт няма нищо патриотично, нито пък антипатриотично. Става дума за проста аритметика. Говорят го повече хора, отколкото има в държавата, освен това е по-възрастна от нея и живее по-дълго. Езикът надживява всяка империя. Дори когато го наричат мъртъв, той остава след гръмкия провал на последните режими и тогава отива да живее в университета. Не го е страх от високото, настанява се на уния етажи, които са любими на гълбите, намигани от класиката или ни се репче изпод научната лексика. Езикът е жилът старец. Наши е също. Не веднъж е имало съвсем реални предпоставки българския да изчезне, но е останал. Когато България е липсвала на картата, той пак е останал. Трудно ми е да говоря за него без емоции. Не защото днес е празник и трябва да звучи тържествено, а защото български език е причина за всичко хубаво, което ми се е случило. Срещите с най-интересните и умни хора в живота ми дължа на език, прехраната си също, любовите си. Благодарение на българския изобщо видях света и излязох от България.
Пак благодарение на него билетите ми са двупосочни и не заминавам окончателно да се връщам тук. Дори не толкова при мястото, колкото при нашите букви и думи. Всички тези идилични картини, които карат човек да потръпва и традиционно се свързва с родното място, с планините, горите, полята, аз ги свързвам с думите за тия неща. Споменът за планината няма да ме трогне толкова, колкото музиката в самата българска дума. Това ехо при Анина, което няма как да не е от песен. Може да е приспивна, самодивска, а може би Балканът действително бе хайдушка песен и това не е метафора, щом се съдържа в думата. Какво излиза? Нашата планина е невъзможна без песен. Езика ни го казва сам и кара човек да заобича Ботев, но не плакатно, без да се бие в гърдите. Просто му е благодарен, че е дал имена на нещата, които сякаш винаги сме знаели. Те са били на върха на езика и веднъж назовани от поета, те си остават връх на езика ни. Да, ние сме слушали как гарва над грачи грозно, зловещо, но не сме го чували наистина. Тези гъта и ръта никога не са отеквали така силно в главите ни преди Ботевата алитерация, а уж са просто някакви букви. Цялата природа може да е могъща колкото си иска, но без ключа на езика това е самоцелно, декоративно могъщество. Вали си, но като в прес папие. Затворено и аз не съм вътре, само езика ме допуска. Като малък замервах небето с поглед. И то хем беше безкрайно, хем нещо все му липсваше. Докато не чух за пръв път от Фурнаджиев, гърмят на небето големите, тъмните тъпани. Тогава разбрах, че на небето винаги са били тъпани и че облаците са като крави от пляса покъпани и всичко това е безспорно и не може да не е така. Не се сещах, че извора е чаша за мъдреци и птици, докато Иван Теофилов не ми го каза. Не бях виждал Витоша, докато не прочетох у Смирненски, че тя е като теменужен остров лунно-сребърни води. И от този момент нататък тя си остана така. Погледайте до вечера, обещавам ви, че ще е загадъчна и нежна. Когато поета ожени думите, се ражда истина. А нещо може да не е било истина, само защото не е било казвано до сега. Някой трябва да го каже, езикът чака. И въпреки масовото производство на пошлост, ние всъщност нямаме какво да отнемем на езика, можем само да прибавяме. Чуждиците и чатовете няма да го уязвят, не се страхувайте толкова от тях. Езиците за програмиране може да са по-доходоносни от майчиния, но винаги ще са по-нетрайни от него. На български език няма да попречат дори българските политици. Всеки техен бисер отива в съкровищницата на градския фолклор. Езика умее да отсява, особено когато има за помощник времето. Затова обикновено, без да се замисляме, ние казваме по времето на Яворов и не се сещаме за министрите по това време. Езика никога не губи, ръкописите не горят и буквите не избредняват. Трябва да си имал думи, за да позволиш на нещо хубаво да те остави без думи. Чести празник! Благодаря наистина. Благодаря искрено на поета Иван Ламджев за неговите мъдри и толкова човешки думи. Припомни ни неща, които ушким знаем, но си позволяваме лукса високомерно да забравяме. Още веднъж благодаря на поета Иван Ламджев. Стихотворението «Аз съм българче» ще изпълнят учениците от първи клас Юрий Борисов и Боряна Бояджиева, възпитаници на частно основно училище Питагор. Аз съм българче. И силна майка мене е родила, с хубости, блага обилна. Моята родина е мила, аз съм българче, обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче свободно, в край свободен аз живея. Всичко българско и родно, любя тача и милея. Аз съм българче и разна. Дни велики, славно време, син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе.
Юрий Борисов и Боряна Бояджиева. Уважаеми госпожи и господа, тази година се навършват 130 години от написването на стиховете за химна в прослава на светите братя Кирил и Методий. Първите български химни, прославящи науката и образованието, са написани в град Елена още в края на 19 век. Първият химн е от просветителя и книжовника Стоян Робовски и носи заглавието «Български звезди от Солун». Вторият е от Иван Момчилов, основател на класното училище в Елена. Впоследствие наречено Дъскалоливница от един от възпитаниците му Пенчо Славейков. Има още два химна от Йордан Ненов, отново учител на това училище, и от Иван Кършовски, възпитаник на училището. Петият, най-успешният и всенародно признат химн, също принадлежи на потомствен еленчанин, възпитаник на Еленското класно училище и син на Никола Михайловски, един от видните преподаватели в това училище. На 15 април 1892 година преподавателят по френски език в Русенската мъжка гимназия Стоян Михайловски завършва стихотворението Кирил и Методий, чийто първи стих е «Върви, народе възродени». 9 години по-късно, през 1901 година, на преподавателя по музика в Ловешкото училище Панайот Пипков е възложено да напише нова песен, която учениците да изпеят на наближаващия църковен празник на Кирил и Методий на 11 май. Той се не намира подходящ текст и постоянно отлага. На 9 май Пипков забелязва, че едно от момчетата съсредоточено чете стихотворение в неговия час, взема книжката му и се зачита. Преди да стигне половината от стихотворението, в главата му вече се ражда музиката за поръчената ученическа песен. Взема табишира и започва да записва нотите върху дъската. За 15 минути съчинява мелодията, а до края на часа учениците му я разучават и запяват. На училищния празник я запява цялото училище. На 11 май 1901 година песента «Върви, народе възродени» е изпълнена за първи път в Ловеч като празничен химн за възхвала на делото на Кирил и Методий и на българската просвета. През 1902 година, на Деня на българската просвета и култура и на славянската писменост, песента се подема и запява от всички училища в страната. След идването на тоталитарната власт върху песента са нанесени задължителните идеологически корекции, променени са някои стихове, премахнато е споменаването на Бога и апостолите. Цели строфи са напълно премахнати от читанките. Едва през 90-те години на 20 век, след демократичните промени в страната, е възстановена възможността за цитиране на оригиналния текст. По традиция на ученическите празници продължават да се изпълняват само първите 6 от общо 14 строфи на стихотворението. През 20 век химнът Кирил и Методий е изпълняван от много музикални състави на български училища. Днес, уважаеми дами и господа, по идея на Столична община, всички ние заедно с хора на Националното музикално училище Любомир Пипков, Национална гимназия за древни езици и култура Свети Константин Кирил Философ, Национална музикална академия Панчо Владигеров, 38-о основно училище Васил Априлов, 144-то средно училище Народни будители, 135-то средно училище Ян Амос Коменски, 61-во основно училище Свети Свети Кирил и Методи, 143-то основно училище Георги Бенковски и 30-то средно училище Братя Миладинови. Ще изпълним заедно целия текст, целия оригинален текст на химна. Като в самото начало вие ще пеете куплетите, които на вашите знаменца са отбелязани с по-тъмен цвят, след което аз ще се включа, като изчета тези с по-светъл и накрая ще завършим отново с хорово изпълнение. Е, поемаме дъх и сме готови да започваме. Пошла на
родината ни години пресветли преживя, пера неописуема изпадна, но върши дългът си всега. Бе време писмеността наша, кога обходи цели и мир, със световната просвета тя бе неизчерпаем вир. Бе и тъжовно, робско време. Тогас балкански, храбър син, навеждаше лице под гнета на отомански властелин. Но винаги духът народен отпорка търсеше у вас, о мъдреци. През 10 века все жив остана ваши глас. О вие, които цяло племе извлякохте из мъртвина, народен гений възкресихте, заспал в глубока тъмнина. Подвижници на права вяра, сеятели на правда, мир, апостоли високославни, звезди върху славянски мир. Съюз.
Уважаеми съграждани, сега е момента с цветята си и с благодарността си да окажете почет пред светите братя Кирил и Методий. Можете да поднесете своите цветя.